Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн. Преди да започне обаче, искам да ви благодаря и да дам едно голямо сърчице на всички вас, защото станахме 300 000. За да стигна до тук, ми отне цели 6 години и 3 месеца. Така че сами може да си направите сметка колко дълъг и труден път съм извървял. Сега обаче да не ви губя времето, а да ви оставям с клипа. Но, преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на GTA, пръснете лайк бутончето. А сега, приятно гледане! Турбо, как така ти да си с Енторно? Що не? Чакай се малко. Гледай го, бе! Нали знаеш, за Енторното е само мое. Гад! Праксините ли беше сложил? Не! Ръчни бяха! Помощ! Помощ! Не! Здравейте, момичета, как сте? Това не трябваше да го казваш, повярвай ми! Мутка! Like and subscribe! Турбо! Идвам да ти помогна, спокойно. Къде са куките? Куките! Идват! Знаеш ли какъв е проблема? Отвърде много мушкане, дупката се е разширила и това изпада. Ба, някой дръпса ли? Сисъл, мушка ми избит и той изпада малата от джойстика. Така, аз съм Лилав. Да започваме! Ууу, тук има speed boost. Кой ще го вземе? Турбо, ти оранжев ли си? Не. А кой е оранжевия? Абе, гадина! Ей, гадина! Умря първи! Хе-хе! Опа! Чакай да не се смея много. Мале, това зеления как може да ме прецака? Стинлей умря. Браво, Стинлей. Турбинке! Ей, как ти върза! Ох! Самоубих се. Турбо, и двамата се самоубихме! Това беше жесток. А, не. Кой да убия? О, Люкс! Айде, кой да убиеш? Готьо, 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 готьо. Кой е това розовия? Готьо! Струваше се. Не, не се струваше. Как оцеля? Ела, турбинке, малка! Не, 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 не! О, човек, човек, оцелях! Как ти не върза, мога да как повярвам! Мале, той как ми копира стратегията, мазно! Мале! Това че е стратегията? Давай, макс от... Издавам своите тайни. Стинвей! Май, трябваше да ми ги кажеш тайните, че. А, не мога да... Се скача, скача, скача по стената. Къде ще скочи, бе? Ей, къде е? Зайче мръсно! Турбовото! Турбовото! Умри! Йес! Турбо взе slow motion-а. Кой е това зеления? Шадоле, махи съм така. Махам се. Не, как си? Ай, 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 умря, умря, yes, yes! Нямаше как, нямаше как. Е, свободен на Лестър. Обади му се! Ще трябва! Аз само наблюдавам така. Мале, човек, минахме си през глините и не умряхме! What? Сбиха се там! Браво, браво! Не знам как го направи. Победата ми е в кърпа вързана! Yes! Къде ще ходиш, Турбо? Къде ще ходиш? Какво стана?
стана вече, ех забихна на място. В това. Удри! Чичи! Да тръгна ли директно към буста, или ще тръгна? Кой е срещу мен, готика? Я чакам. Ще блъснем човек, не се шугам. Блъскам са буста. Като по филмите, човек. Ще ти дам аз на тебе като по филмите, започвам трагично. Мама, би се гордява. Браво, Турбо! Браво! Така, така, оп, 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 оп. Айде, измъкнах се. Не! Зелена твар мръсна Стинвей! Дебна го от 3 часа и ти ме прецака, сериозно ли? Айде, убийте го бе, това не е умрял нито веднъж. Котьо! Турбо не е умрял нито веднъж. Добре, готов. Той се умрял. Лъкни бе, лъкни бе. Yes, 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 yes. Обратна психология. Ела тука бе, Турбо бе, ела бе! Най-после след всички тези години той е мъртъв. Айде бе! Стинвей, къде ще ходиш? Стинвей, свърши нещо полезно! Свършвам от отделение! Добре, добре. Ела тука! Не! Животно мръсно! Ребира човек. И то свърши. Така, тоя нещо се завъртя. Йес! Йес! Умря! Аз ще дебна своя момент като мръсен лешояд. Йес! Тактически както като... Той дебне. Готио, току-що дебне. Победата на Васето. Който ни обедини, всичките вие те обединихте срещу мен, а той технически победи. Мачкай! Леле. Готови за още? Здравей, Турбо! Привет, привет. Абе, мотора ми не ще да завива. Абе, аз от отде ви казвам, че тия мотори ни завиват, бе. В тунелите бъгват! Абе, и... Не! Трябваше да завия съвсем мъничко надясно! Не! Ще сритам нещо! Ще сритам нещо! Стин, ти какво си мислиш, че правиш? И не умрях! Еха, окей. Okay. Това ми хареса. Shadow е хакер, някой да го запише веднага на клип. Обаждаме се в полицията после и това е. Ето го! Ето го! Къде се измъкна, бе? Подхванах го! Къде се измъкна, бе? Ааа, той ме запушил пътя! Товар! Ела тука! Йес! Йес! Бата, какво направихме? Човек! Ти луд ли си? Паднах си от мотора! Не! Умри! Йес! Два живота. Имам твърде малко време обаче. Ох, това заболя. Време да сменим тактиката. Васил тактика. Да го видим колко е тактик. Това ще скокне. А не, ще мръдне. Айде да видим.
Хайде! Турбовото! Той как се удари? Тон тон тарарам. Тарарарам рам рам. Крутиш. Браво бе! Браво бе! Убийте райд боса! Shadow седи такъв, обаче не умрял нито веднъж, ама не е скъп. Да. Хора, я бързо, ама знаете ли, ще приключим играта, ако Васето оживее сега? И аз всички сили срещу Васето. Това ще боли! What? Къде си, бе? Човек! Човек! Не! Как се разминахме през цялото това нещо? Не! Готьо! Ох! Мислих, че Турбо ще умре между другото. Това боли. Е, тук си е моя грешка. Нека дърно каране. О, влей, тук някой може да умира. Но кой ще бъде той? Няма да смени. Ей, тоя! Не! Гад! Ох, не си видях линията! Наказах го! Просто чу такъв тото. Така! О, да! Умрях със чест. Турбо! С Богом! Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Мачкай! Мале, колко трудна битка само. Радвам се, че успях да я спечеля. Надявам се на вас клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.